Здравейте! Извинявайте. В този урок ще се запознаем с променливите в PHP. Продължаваме с файловете от предишния урок, като съм направил една дребна промяна. Проекта не се казва Hello World, а проекта си казва Chapter 1 и файла, който в предишния урок беше index.php, сега си казва Hello World PHP. Но всъщност резултата е абсолютно същия, както от предишния урок. При вас може да го кръстите както искате, аз просто така ще организирам уроците от тук нататък. За целта нека да създадем един нов файл. Върху source файл натискаме десния бутон New PHP файл и нека да кръстим този файл variables.php и той да бъде в същата папка var www.chapter1.variables.php и натискаме finish. В случая NetBeans ще ми направи създаде празен PHP файл. За този урок не е нужно да пишем тези HTML тагове, които имахме в предишния урок, но все пак ако вие искате, напишете ги, за да бъде правилна веб страницата, която ще се покаже в браузър. Единственото, което е необходимо, да има отварящ PHP таг. И разбира се, тъй като това е темплейт на NetBeans, този текст може да бъде махнат без никакъв проблем. Когато натисна два пъти върху този прозорец, т.е. върху таба тук, целият таб всъщност отива на full screen, което е доста удобно, когато работите на по-ниска разделителна способност, както в случая или просто имате нужда от място. Ако натиснете два пъти върху него, се връща предишното положение на прозорците. Всъщност, преди да започнем с конкретни примери за променливите в PHP, нека да поговорим всъщност какво е променливата. Променливите са фундамент в програмирането. Не мога да се сетя за компютърен език, независимо колко стар, който да не използва променливи по един или друг начин. Като цяло, променливите са места, където вие запомняте дадена информация и ви позволяват да използвате тази информация по-късно в кода. Като променливите биват, на променливите бива дадено име и вие се обръщате към тях с помощта на това име. Всъщност, каква е практическата полза от променливите? Първо, без променливи не може да напишете нито едно практично приложение, независимо колко просто е то. Но все пак, да разберете по-конкретно защо трябва да използваме променливи, нека да разгледаме следния пример. Вие разработвате даден сайт, който позволява на хората да създават галерия със снимки. Тези снимки, след като потребителя ги качи от собствения си компютър на сървъра, те трябва да бъдат записани в дадена папка вътре на самия диск на сървъра. Чисто физически трябва да бъдат записани там. Вие някъде в PHP трябва да окажете пътя до тази папка, при което един от вариантите е вие просто да го напишете в кода, примерно ако сте под Windows D, Users, Pictures или както сте преценили, че трябва да бъде папката и кодът ще работи. Но ако в даден момент вие искате да смените този път, т.е. да отива в друга папка, вие трябва да обходите целия си код насякъде, където вие сте писали този път, вие трябва да го промените. Проблемите тук са няколко. Първо, че вероятността за грешки се увеличава, тъй като трябва да обходите целия си код. А ако кода ви е примерно 10 на 1000 реда, това ще е проблем. Второто е, че нямате възможност нямате никаква динамика, т.е. пътя е записан вътре в самия код и вие не можете да го промените по никакъв начин. Ако обаче ние използваме променлива и пътя до тази папка бива закачен към дадена променлива и на всяко едно място, където ние имаме нужда от този път, ние вместо да пишем самия път, пишем името на променливата, тогава, ако бъдеще, ние искаме да променим този път, ние го променяме на едно място, там където пътя е закачен към променливата. И автоматично на абсолютно всяко едно място, където този път се използва, ще бъде използван новия, тъй като ние сме го присъединили на едно място към променлива и след това се използва просто тази стойност. Предимствата тук са много. Първо, че можем само на едно място, като сменим кода, да променим цялото му държание. Тоест на едно място сменяме този път на папката и се променя на абсолютно всички места в целия код. Вероятността за грешка е много малка. Втората и то най-голямо предимство на променливите е, че ние може динамично да присъединиме стойност на тази променлива в зависимост от това кой потребител е, дали примерно ако сайта е платен, дали той си е платил или не си е платил или какви права има. Така че променливите са фундамент в програмирането и трябва да ги разберете много, много добре, за да може да ги използвате. Всъщност тяхното използване е доста лесно.
В променливите може да се записва всичко. Може да записвате текст, може да записвате числа. Може да записвате, примерно, една снимка, може да я сложите в променлива. Може да записвате обекти, за обекти ще говорим по-нататък, може да записвате ресурси. Реално в променлива може да сложите всичко, което компютъра разбира. Разбира се, има малки ограничения, има малко особености, но като цяло приемете, че в дадена променлива може да присъедините всичко. И след това да използвате тази стойност. Разбира се, и да променяте тази стойност. Променливите в PHP се създават много лесно. Тъй като дори в някои случаи дори не е нужно те да бъдат създавани. Всъщност, какво искам да кажа с това, че дори не е необходимо да бъдат създавани. Тук трябва да ви обясня една концепция в програмирането. Тоест не концепция, а една разлика между програмните езици. Има силно типизирани езици и слабо типизирани езици. PHP е един от най-слабо типизираните езици. За да ви стане по-ясно, в език като .NET, Java и други, преди да използвате дадена променлива, вие трябва да я създадете и да кажете какъв тип е тази променлива. Тоест, вие създавате дадена променлива и казвате, тази променлива може да съдържа само числа. Или тази променлива може да съдържа само текст. И тази променлива наистина ще може да съдържа само текст или числа, в зависимост от това какво сте задали за нея. И ако вие се опитвате да присъедините стойност, която не е валидна за нея, ще настъпи грешка в програмата. Това се нарича силно типизиран език. Предимствата са доста големи в силната типизация, тъй като самите езици знаят във всеки един момент за тази променлива, колко място е необходимо да задели в паметта, как да я запише, как да оптимизира. При PHP ситуацията не е такава. При PHP ние просто трябва да създадем една променлива и в нея може да присъединяваме абсолютно всичко, без да ни интересува какъв е типа на данните, дали са числа, дали е текст, дали е някаква бинарна информация, дали е обект, без значение. Ние няма нужда да определяме типа на променливата. Предимствата на това са, че кода си пише доста по-лесно. Недостатъка е, че в даден момент, ако ние очакваме число, а получим текст, резултата може да не е точно същия, както сме очаквали, и затова могат да се получат някои много странни логически грешки, които настъпват в точно определена ситуация на изпълнение на кода, които са доста трудни за откриване и доста трудни за отстраняване. Но, разбира се, има техники, които предотвратяват това нещо да се случи в PHP. Те са няколко доста прости практики, които ще ви обясня по-нататък. Но като цяло, просто да знаете от обща култура, че в PHP не е нужно да определяте типа на дадена променлива, докато в някои други езици вие трябва задължително да определите тази променлива какво може да съдържа. Отново преди да започнем с практически пример за променливите, още малко теория за тях. За да създадем променлива, ние трябва да създадем име. Тоест, ние трябва да дадем име на тази променлива, за да може след това да се обръщаме към нея. Имената на променливите в PHP нямат почти никакви ограничения. Може да използвате за име на променлива всяка една комбинация от латинските букви от A до Z и от числата от 0 до 9, включително и долна черта. Тоест, всяка една комбинация от тези символи е валидна. Не може да използвате специални знаци като долар, процент, звездичка, скоби, равно, плюс, минус и други подобни. Може да използвате само латинските букви. Кирлица и други езици не са позволени, няма да бъдат разпознати правилно от PHP. Така че всяка комбинация от буквите от A до Z, от 0 до 9 числата и долна черта е абсолютно валидна, с едно малко ограничение. Променливата не може да започва с число. Т.е. променливата username е валидна променлива, но променливата 0 username е грешна, защото започва с число. Сега ще ви покажа няколко примера за тях, за да може да ги разберете още по-добре. В PHP, когато искаме да създадем променлива, ние задаваме нейното име. Като нейното име трябва да започва задължително със знака $, след което ние пишем името на самата променлива. Нека в случая да напишем username. И ето в този случай ние създадахме празна променлива, която се казва username. Точката и запитайката, която слагаме накрая, е много важна. За нея ще поговорим след малко, но за момента приемете, че трябва да се слага накрая. В случая ние създадахме тази променлива, но тя няма никаква стойност, тъй като ние не сме присъединили абсолютно никаква стойност към нея. Ако искаме да присъединим стойност на тази променлива, слагаме знака равно и пишем името, което искаме, т.е. стойността, която искаме да присъединим. В случая, нека да напишем gatakka.
И така, ние вече имаме променлива, чието име е username и която стойност е gatakka. Нека да видим дали това е така. Ще използваме функцията echo от предишния урок, за да покажем съдържанието на променливата. За целта просто пишем echo и името на променливата. Както виждате, интегрираната среда за разработка дописва кода за нас, тъй като това е една от възможностите. В този случай би трябвало, ако отворя този файл, да получа gatakka в браузера. Нека да видим дали това е така. Отиваме в localhost, chapter 1, variables и ето виждаме gatakka, текста gatakka. Нека отново да видим изходния код. Вижте, единственото нещо, което има в браузъра, това е gatakka. Няма абсолютно никакъв PHP код, както обясних в предишния урок. Единственото, което ще бъде пратено към браузъра, е резултата от PHP кода, не самия PHP код. И всъщност, какво се случва тук? В наред 2 ние създаваме променлива и присъединяваме стойността gatakka на тази променлива. В този ред ние казваме покажи ми стойността на променливата username. Разбира се, това може да го направим по-нататък в кода, така че тук просто за да бъде по-прост примера, изкарваме нейното съдържание на следващия ред. Но примерно при един по-дълъг код, вие може в началото на кода да си създадете променливите, да присъедините дадена стойност и да използвате тази променлива колкото пъти си искате. Разбира се, ние може да използваме и повече от един път. Ако направим това нещо, ще трябва да получа gatakka 3 пъти. Нека да видим. Да, ето, написани 3 пъти. Разбира се, те са на един ред. Така че, тъй като не съм сложил HTML тага за нов ред, те се показват на един път. Но все пак, една променлива ние може да използваме колкото пъти си искаме. Искам да ви покажа нещо друго. Нека, всъщност, нека тук да сложа HTML разделител, т.е. BR тага, който ще ни позволи да... който всъщност ще ги покаже на нов ред. Нека да видим какъв ще бъде резултата. Да, те са на нов ред. По-нататък ще ви обясня всъщност защо слагаме точка и защо са тези кавички и така нататък. За момента приемете, че това е правилният начин. Ако тук аз напиша следното нещо. Името на променливата е равно на Иван. Вижте какъв ще бъде резултата. Имаме gatakka, Иван, Иван. Тук искам да ви покажа, че променливата може да бъде променена. Въпреки, че тя един път е създадена и е присвоена стойност към нея, тя може да бъде променена в последствие в кода. Тук ние присвояваме стойност gatakka на нея. Тук извикваме моментната стойност на тази променлива, което в случая е gatakka. В следващия ред ние отново присвояваме стойност на тази променлива, и стойността е Иван. Старата стойност вече е изтрита и няма никакъв начин ние да върнем тази стойност обратно. От тук нататък винаги променливата ще съдържа стойността Иван. И независимо колко пъти ще я извикваме, тя ще има стойността Иван. Това е много важно да го запомните, че променливите могат да променят с тяхното съдържание. Така че и трябва да се възползваме от тази възможност. Но трябва и да внимаваме, когато пишем код, да знаем да не би случайно да сме променили стойността на променлива, на която разчитаме. И отново запомнете, че при тази ситуация, когато ние присъединим нова стойност на променлива, старата изчезва и няма начин ние да я върнем обратно. Така че за тази променлива стойността винаги ще бъде Иван. Нека отново да поговорим за валидните имена на променливите и грешните имена. Както казах, всяка комбинация от числата 0, от 0 до 9 и от буквите от А до Z и долна черта е валидна. Но променливата не може да започва с число. Ако аз напиша следното нещо, както виждате, веднага ще получа грешка още в средата за разработка. И ако се опитам да изпълня този код, веднага ще получа грешката, тъй като не могат да започват с число. Но ако примерно числото е някъде другаде, не е първия знак, аз получавам абсолютно валидна променлива. Разбира се, тук няма да се появи нищо, тъй като името на променливата вече е съвсем друго и в този случай ето виждам отново gatakka. Ако искаме все пак да започва с число, ние съвсем спокойно може да сложим долна черта. И кода отново ще работи без никаква грешка. Трябва да сложа една нула тук. И кода работи без никакъв проблем. Долната черта, разбира се, може да бъде където си поискаме. Да използваме колкото пъти си искаме. Да използваме каквато и да е комбинация. Единственото условие е да не започва с
цифра и да не съдържа специални символи като звездичка, долар и така нататък, всички други знаци. Включително не може да съдържа и интервал. Това е грешно. Нека да поговорим по отношение на имената на променливите. В случая ние написахме, създадахме променлива, която се казва username. И към нея присъединихме стойността gatakka. Всъщност, името на променливата няма никакво значение за компютрите. Дали тя ще бъде A, B, C, X, username или каквото и да е, за компютъра няма никакво значение. За него това е просто текст, който се обръща, с който се обръщате към променливата. Но за програмиста има огромно значение как се казва дадена променлива. Ако примерно вие от мързел или от каквото и да е било, започнете да използвате променливи с имена от типа на X, A, B, C и така нататък, в малките проекти това няма да има никакъв проблем. Кода ще си работи прекрасно, никакви проблеми. Но ако кода започне да се разширява и вие използвате подобни променливи, в един момент може да се получи така, че вие вече да сте създали променливата X и някъде по-нататък в кода да създадете наново променливата X с друга стоеност, което със сигурност ще доведе до грешка в кода ви. Другото неудобство, което се получава от използването на подобни кратки имена, е, че е много труден кода за разбиране. При два реда код, разбира се, вие можете да веднага да разберете какво се става, но при по-големи кодове, ако използвате такива кратки имена, вие няма да знаете тази променлива всъщност какво прави там. И когато искате да използвате, вие трябва да се върнете назад в кода, да видите тя къде е създадена, каква стойност приема, дали евентуално някъде се променя по-нататък и тогава да прецените дали да използвате или да не използвате. Което всъщност е много лоша практика и вероятността за грешка в кода се увеличава с пъти. И ако друг програмист започне да чете вашия код, ще има изключително големи проблеми с разпознаването на кода, тъй като за него променливата X не значи нищо. Така че има една конвенция за именуване на променливите. Накратко, в момента ще ви кажа, че името на променливата трябва по някакъв начин да се отнася за това какво тя съдържа. Както в случая, аз тук ще запиша username, т.е. потребителското име на човека и затова кръщавам променливата username. И навсякъде, където аз видя в кода username, знам, че вътре в тази променлива е името на човек. Ако примерно ми трябва user ID, аз ще кръстя, ще кръстя променливата user ID и ще знам всъщност, че това е ID-то, т.е. идентификатора на потребителя. Или в този стил вече може да си пишете променливите както искате. Разбира се, вие не сте ограничени към тази конвенция. Отново ви казвам, може да си използвате каквито си искате имена на променливите, но това е много добра практика. Още създайте си тази практика още от начало, за да видите, за да може след това, като почнете пишете по-сериозни и по-големи кодове, да не се сблъсквате с такива проблеми. Нека сега да поговорим за тази точка и запитая на края, която видяхте няколко пъти и която ви обещах да ви обясня какво всъщност прави в този урок. Точката и запитаята в PHP има много специално значение. Тя показва край на логически ред. Всъщност, защо е необходимо да се казва края на логически ред? Ако аз махна точката и запитайката и се опитам да изпълня този код, разбира се, ще възникне грешка. Грешката възниква, тъй като PHP, както ви казах, започва да чете файла ред по ред и се опитва да изпълни всеки ред от този код. Но тук не говорим за физически ред, а говорим за логически ред. Ако аз примерно, нека да сменим да бъде username, нека да видим дали така работи, в този случай да, работи. Ако аз направя следното нещо, вижте какъв ще бъде резултат. Никакъв проблем. Резултат отново се показва, разбира се, има едно празно място, което се получава от натискането на Enter, но кода работи. Но за PHP това нещо е един логически ред. Няма значение, че той е разположен на 2, 5 или 10 реда. Той трябва да изпълни тази част на един път, т.е. като една единица, най-грубо казано. Тъй като цялото това нещо е присвояване на стойност към променлива. Т.е. ние трябва да му кажем къде започва и къде свършва. Къде започва е ясно. Започва в началото на самия ред. А свършва където види точка и запитая. Така че, когато няма точка и запитая на края, PHP не знае къде свършва логическия ред.
и ще се опита не с това да изпълни като една единица, а цялото това нещо, което всъщност влиза в конфликт с синтакса на PHP. И затова се получава грешка. Така че винаги, на всеки ред, накрая, след извършване на дадено действие, независимо дали било то присвояване на стойност към променлива, извикване на стойността обратно към браузера или математически операции, трябва да има точка и запитая накрая, за да може да кажем на PHP, тук свършва този ред. Това нещо трябва да го изпълниш на един път и тогава да отидеш към следващия ред. Това е ограничение, т.е. то не е ограничение, това е синтакса на PHP, както и на много други езици, тъй като почти всеки език има някакъв подобен знак, който казва къде е края на реда. Така че трябва да го използвате. Не се притеснявайте, ако го пропуснете, самата среда за разработка веднага ще ви каже, че има даден проблем. Ако обаче направим следното нещо, на последния ред махнем точката и запитайката, вижте какъв ще бъде резултат. Никаква грешка кода си работи. Това се получава по същата причина, поради която в предишния урок махането на затварящия PHP так не създаде грешка, тъй като това е края на файла и след това, след този ред няма нищо, което да пречи на PHP и той веднага преценя, че това е края, т.е. от тук нататък няма нищо и него не го интересува дали има точка запитая или няма точка запитая, тъй като това е края, но все пак създайте си практиката, напишете точка запитая на края на винаги, тъй като в последствие, ако тръгнете да добавите някакъв код тук, ще възникне грешка. Мисля, че това е достатъчно за променливите като начало. Има изключително много неща, които трябва да се кажат за тях все още, но все пак, тъй като тези уроци са насочени към хора, които си нямат представа от програмиране или изключително малка представа от програмиране, затова се опитвам да ви дам информацията лека по лека, парче по парче, за да може да осмислите, усвоите и да започнете да използвате. Мисля, че това е достатъчно за този урок. Очаквам ви в следващия, където ще поговорим за типовите данни в PHP. Благодаря ви.